това видео ще ви покажа решението на един често срещан проблем при избора на обекти в AutoCAD. Много често потребителите, които работят с AutoCAD, са избрали когато кликнат върху един обект, той да се избере. Когато кликнат върху втори обект, той да се избере и двата обекта да останат избрани. Така работят и повечето команди в AutoCAD. Но понякога се случва така, че например аз избирам един обект и сега когато избера втори, вместо и двата да са избрани, първият се деселектира и остава избран само втория. Ако избера третия, съответно само той е избран. И това е доста досадно, защото потребителите са свикнали всички обекти да са избрани, за да съответно като пуснат команда, тя да работи върху всички обекти. Решението на този казус е много просто. С Ctrl 1 пускаме палетата Properties, ако не ви е включена, и тук има една иконка. Кликваме върху нея и тя трябва да изобразява това плюсче, което променя една от системните променливи Pick-Add в AutoCAD. Сега вече избора на обекти ще работи както ние очакваме и всяко кликване на обект добавя към селекцията съответно не само обекта, върху който сме кликнали, а и предходните обекти, които сме избирали. И сега може да видите, тук има избрани 8 обекта от тип полилиния.